И здравейте, приятели на GTI 5. Ето. Здравейте, приятели на GTI 5. Аз съм Георги Штонов и днес, както ще правим четвърти или пети епизод на GTI 5. Както виждате. Клипът ще бъде около 4 минути. О, яко, бахтяка такова. Качвам. Не е яко всъщност. Отзад ми прича на Мини Купър. Аз помислих, че е Мини Купър. То не е било Мини Купър. Не сме се запътили към място, както виждате. И картата се опитвам да показвам, но не цялата точно. Не знам, пишете в коментарите просто. Оли, what the fuck, защо така скочих? Във водата съм. Малка паузичка. И да, хора, продължаваме. Съжалявам, че отдолу ми излезна такова програмки такива и аз искам веднага да ги махна, защото не ми хареса просто. Една такова отиде в морето, другата не знам какво ще ми стане с нея. Ще се прегаза, бе. Мангал. Пуп, през малка ръкичка. Това е много готино нещо, като форест поръса. Чакай са. Добре, окей. Караме по гриб. Аз по гриба. По брега. Това там, бе. О, джето е. Айде. Май разбрах какво ще правим сега в днешния клип. Толкова ли е дълбоко е на 1-2 метра в морето, толкова ли е дълбоко? Малка пауза. Оли, хора, продължаваме клипа, тук са се гмуркаме. Бум, излизаме. А клип ще бъде 3 минути, хора, просто. Отбелязваме си на картата отново. Да плуваме надолу и надолу и надолу и надолу и още надолу, докато не стигнем тъпия край. Още малко и клипа просто трябва да привършвам. Причина голяма въз. И да, хора, така ще приключва нашия клип. Дано да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте и чао-чао!